ако много мразите да превръзвате, изобщо не се захващате с този риболов, защото тук превръзването е нещо, което се прави непрекъснато. Сменяме нифите с превръзване, постоянно се закача по дъното, поклони, насякъде става дълга въдица 3 метрова. Непрекъснато се къса, така че ако не обичате да късате и да превръзвате, изобщо не се захващайте. Отделно по-големите риби много често се закачат за втората нифа и късат. Така че ако искаме да вадим по-едрите риби всеки път, по-добре е с една нифа. Тези тънки типети закачили се на двете нифи. О-хо-хо-хо-хо! О! Какъв скок направи, гледайте само за какво става въпрос. Бати якото. Просто голям кеф правят тези риби. Няма начин, няма сомове, няма щуки, няма бели риби. Това една такава риба с мухарка е повече адреналин от всичко останало. Само големи риби. Това е Искъра в София. Поздравления на момчетата, които направиха всичко това. Пак си сядам тук на дървото. Вада си инстанетчето. Слагам си го тук на моето дърво. Направо тук мога цял ден да си лова. Те ще продължат да излизат риби. Тая риба прилича на местна. Оп! Ето я, вижте само каква хубава, красива риба. Вижте колко са издрави перките и с бяло. Тя се тръгна, тя се саморализна.